Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господа министри! Уважаема госпожо Председател, очевидно днес и Вие не разбрахте, и колегите Ви от ГЕРБ не разбраха за какво говорим. Днес Вашето отношение по време на дебатите, изказването на господин Цветанов, което Вие допуснахте на трибуна, показва, че това е същото отношение, което има и кабинета към болните. Защото Вие допуснахте от тази същата трибуна да се повтарят стари практики. Господин Цветанов, помним всички как осъди тези лекари. Към мене, господин Иванов, ако обичате... Пуснахте госпожо Караянчева отново да се раздават присъди от тази трибуна. Какви това... по-точно? Не ме прекъсвайте, защото тук бяха отправени обвинения към колега. Помним пред години как бяха отправени тук лекари. Господин Иванов, дадах възможност на вашия госпожо... колега да се защити. Госпожо Караянчева, възраждате стари практики. Ставате лице на стари практики, които унизиха този парламент и потвърждават напълно думите на вашия председател на групата, че този парламент е стигнал до дъното. Днеска това е потвърждение. Лекарите, отношението към лекарите и към пациентите се показа днес, днескашния ден. Благодаря. Благодаря. Процедура,